заради продължаващото наказание ще гледат по телевизията изявите на своите любимци. Ние пък се надяваме, че ще видим една добра среща, футбол, който да властва на стадион Спартак. А матча между Спартак Варна и ЦСКА започва в този момент. Ето ви подаването в наказателното поле. Там удари топката във вратата на ЦСКА. 1-0 за Спартак Варна. Ахмет Ахмедов не се радва, но пак около 5000 фенове на Спартак Варна изригват след попадението на централния нападател в 14-та минута. Ранен гол, можем да кажем, заслужен гол за Спартак Варна срещу ЦСКА в толкова ранен етап от матча. От третия опит Ахмет Ахмедов се разписа, но още веднъж не беше подготвена за защитата на ЦСКА. За това сигурен съм за учено изпълнение с центриране на далечната града. Доста насам чист такъв, а не както в случая да играе с фалшива деветка на ЦСКА. Сега обаче шанс за Ивей Ромеш, който е 1-1 с футболист на червените. Подаване за Ахмедов, още един удар и той завършва в мрежата на ЦСКА. Пак Ахмет Ахмедов кара коритото да избухне в 39-та по-скоро минута на матча. Ахмет Ахмедов с четвъртия си гол от началото на сезона в третия матч за Спартак Варна. Убийствена контратака след статично положение за ЦСКА. Най-вероятно ще действа в зоната на Антонио Вутов. Илич. Удар по земя. Града от тялото на Иван Дилгеров. Това е трети гол за отбора на Спартак Варна. Филип Лесняк е човека, който се разписа. Още срещу ЦСКА. Те обаче огласят стадион Спартак във Варна. Видя Филип Лесняк коридора, откъдето може да бъде пратена топката. Оцели градата. Това е автогол на Иван Дилгеров. Разбира се, вратаря на ЦСКА няма какво да направи в тази ситуация. А това е последния съдийски сигнал. Спартак Варна написа още една част от своята история в съперничеството срещу ЦСКА. А тази страница наистина е значима.